Это 10 метров, тут примерно спирбеги, но это игра Майнкрафт. Встаю в клавки, стука, окей. А его до проснюк-то. Я сам проснюк, почти правда. Побывали? Угу. Окей. Така. Саша, търсим къща някъде. Да. Стой, аз съм трет коменти. Чакай, ти и загубили ме или? Не, я без това телепортира. Да, добре. Няма да сме там. Ще тръгнем към залеза. Към залеза. Малко покупахме дъща. Намерихме сма... Намерихме емерал. Най-гърсно. Не. Да, имаме много желязо, почти един стак. Желязо. Да, железо. Я чакай. Желязо, батко. Пре, имаме, пет, имаме по 500 лея с Стивън. Ти къде си? Ми тръгнахме някъде. Окей. Okay. А, видях кокошка. Обиде. Я чакай. Значи, както си, както сме ние, тръгни на твое ляво. Окей. Okay. Както бяхме с едно основно. Да. Окей, okay, ще тръгнем на мое ляво. Сиден си на едно место, къде има пустиня. Не, точно на другата страна съм. Аха, значи... На ляво. Не, защото аз мислях, че това, кога се обърнахме, а не... Отсвърхме, окей. Там бях намерил овците. Две. В пустинята ли? А? В пустинята ли? Не, не, те тук, къде ти си тръгнал. Добре, аре, аз събирам дърво в момента. Давай, ти не си пред на къща. Давай, при някакви две къщи. Я, да. При коя от двете това по-яката или по-тъпта? Някаква тук на хълма. Ага, а иначе там много по-макефи, къде не е на хълма, а си тук. Свиня, видех. Дурдумус! Ако не знаете овца! Какво е дурдумус, означава... Стоп свиньо. Стоп свиньо на турски. Да. Стивън учи турски. Не, верно. Просто едни правят училище на казах. Как беше онова другото? Их ли бдих? Да. Това какво означаваше, Стивън, да ти какво? Какво ще ти кажа? Стой да не. Тук имаше една овца. Една овца? Къде я? Не, я знам, беше на един хълм. Я са не мога да меря, нека. Добре, взел да съм 35 дърво, един двой. Стой. Аз съм чепа на тази. Трефаем да и... Да одерем да от... Крава хоста? Неква крава тук видех, Саша. Турдобус. Вече съм 11 дърво. Неква къща с ендър честове, с глави, с всичко. Ама я видех. Май. Овца от Дурдумус! Кова овца бе? Къде си ти бе, Стиване? Не знам, вече имам три вълна за един кръват. За моя. Ага. Какво няма да ги споделиш с мен? Проблема е, че не можем да спим двама на един кръват като братя, не като... Няма се правя... А, аз опитам ти точно къде си, на къде беше тръгнал, аз съм при една брезова къща. Чакай, Саши ви. При една такава, къде седно са разрушили. Не. Саши дойде. Тук има някаква с тераска, но не си при нея. Има ли черно дърво около прозорците? Ей, поставя, брани са. Къде си? Ага, ето. Аре, тръгваме едно там. Той, че е герам и глава. Готов. Така, къща е много яка. Да. Що така е? Е, там ще ходим. Глава на Мадипа. А, при това къде е нещо като вила. Това къде е нещо като вила ли? Мхм. Окей. Okay. Има прасета, сек, бокути. Е, има муси. С големи анус. Има овца. С голем анус. Има свиня. Дурдумус. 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 Овцо, какво ста? Мали, от първия удар, Стиване. Да бе, но овците са много слаби. Да не като дурдомъсите.
Ето още една година. А, либо, бех си пресъща къща на един святел. Ей, мус! Окей, имам вече три вълна. Ева. Къде бе? Къде си? Те така ще си бях направо ще същата сървал, само че имаше и градина. И беше малко по-як. За мой късмет. Свиня! И овца! Аз намерих вече три овце. Окей, отрепи. И я ще вземем още едно за килим. Ой, ой, тук бе. Ще стане тебе чудесен килим, добре че. Има още две овци. Значи ще стане килим от тези. Да, не, не, май са три. Да, я по-май са три, май една, също. Две са. Дурдомус! О, их ли видих, Йоан? Их ли видих? Дурдомус! Стиване, их ли видих? Ще залявам оно мазнито. Добре. Съдирам още. Ще ви залаем на мазнито. Чекай, на къде тръгна? Трепен тук овци. Овци ли трепеш? Гидерен тук. А, явиш ти. Една овца. Сега, станка. И ще си опитам има овца. За какво ни е, бе? Да не ни пази от зверовете. Само, хубави ми си се. Не бе, е така. Не бе, то не знаеш, че като ти направиш ножица, то... Ще само ще им взимаш вълната без да умир. Ниска пак и пораства. Не знам това. Е. Обаче няма смисъл. Е, има, ще направим 15-16 кревата и сме да тъм. Колко вълна имаш? О. Аз в мене имам... 8. 5. Айде, их ли видих? Дурдомус! Ще залаем на мазнито. Овца! Две! Ей, муси! Мус, нали знаеш, значи свия. Свия. А дурдо е стоп. Дурдомус. Дурдо Стиване. Дурдо Денис. Ще видиш ти Дурдо Денис. Дърда Денис. Стоп Денис. Ай, ако не мерих гъби. От тия големите. Ще правим гъбени чорби. Ма ти натам ли тръгна, бе? Да, аз съм по някаква пустиня. От пустиня? Ага. Къде има слънчо, гледи. Не бази. Няма слънчо, гледи. Както си. Окей, а... Дървото, бе. Мисля, че намерих място за къща. Окей, но и я бе гледал сам. Видих. Дурдомус. Ще видиш ти Дурдомус, ще видиш и Дурдо вкус. Дурдо вкус. Ей, разживем на сред пустинята, че има басейн вече. Ела, имаме басейн. Мисля, че видяхме къде си тръгнал. Ще аз имаме... вече съм при пустинята, ама аз събирам материали някакви. Събирай както си. Окей. Ело те тук живеем и си имаме... Ще се спретлива с някой кактус, да водиме на гост. Пистия сватби, бе. Не знам. Некой свирка. Тия нещо много са се унесли с това Дурдомус. Дурдомус вика. Е, ще продаваме после както си искаш ли? Както си ще продам? Да, в един сервер знаеш колко бехме развити човек. И мен зехата ме бамнаха. Вики, сто хак, бе. Не, защото не съм пишал, като насам се едно, не съм пишал в това. И ме махнаха, и ме бамнаха от сервера, не съм пишал в чата. И са си мислили, че съм англичанин, пък това сервер е само за българи. Намахнаха от сервера.
Аз всъщност имам доста сървъри, в които половината са ме бамнали, защото псувам. Това е Денис. Денис е! Ева. Вишни басейна. Аф, аз ще телепортирам до теб. Ай, ти си до мене, бе! Къде си, бе? Я те видя къп правата, ще отбава. Чакай, след малко дойде. Идеален клип. Кой ти звънка? Ами, след малко ще се върнем. Не? Тук сме. Опа, логна ми. Ама, от такива ли цели? Аз ги направих на панели. Бягай, щи. Шит, не ги правим на панели. Опа, фак. Мале, много са тия бокучета тука, бе. Бокучета. Шит. И вече имаме 16 панела. А, панелите ще ми трябват. Пост. А, стой, че идва зомби. Да ми дойде, бе. Айде, бе. Със чакай да не копай. Готово е вече. Притиснато въгъла и нокаут. А, добре, обаче, от какво ще ни бъде пода? Не знам. От брезо. А, те, да, с брезо. Ама, гледай да го преработиш. Защото така не остава. Много... Ако искаш може да бъде така, така и... Не, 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 остави така много циганско. Имаш ли някакъв камък? Не, еми там в чест има. Ох, ти му спаси, спасяваш. Викаш па да я съм ден и спасителен, ти какво смисли. Майко, тази къща докъде се направи, ще ми да е известно време. Зомби. Умри, гад. Идва още едно, май. Да. Мами, бе. Ова така е. Прайки ни го отбой. Я бъка е странен го преки, йоф, още едно дойде, още едно дойде. Ема тя ще ме спрат ли да идват две или искат да, ми, да им щупа главата? Главата. Главичката. Главичката, да. Готово, ей тук. Не, остави го това! Остави, те така искам. Остави, то път. Мале, това ще ме убие. Бой. Остави, те тук запълни. Само запълните това, къде сега щупи. Бегай, не, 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 не. Майка му, кога е това зомби, бе? Оди до още едно. Те това ще ни е банято, виж. Добре, обаче, а. Не ми трябва храна. Окей, ако искаш направо ми дай това. Малко бързо. Ами няма повече. Вера. Mm-hmm. Шит. Окей, не означай. Вера, не няма повече. Ами нямаме. Окей, okay, значи трябва да ме да взема още. Абе, ще спрете ли да ми прииждате толкова, бе? Не. Нали, аз сега ще оттърпам всичките животни, къде са тука, са се насъпирали, бе. Гадове. Гадовете мръсни. Ме ти ли, бе? Ти ли, бе? Аре, лами, бе. Те са бе, най- трябва да ми забрезва и да ски, защото нищо не стане ничко. Вие. Той ми зле. Той тук не може си изба. Добре, поизбиги тук малко. Ой, тома май става ден, да. Mm-hmm. Супер. Може ли да още наш, бе? Не.
Лево какво? Лево. Ай, тук надолу може да ни е чест рума. Не, остави чек. Не, говорим, те тук ще се къпваме. Ще го направим като джакузи. Само ела за брез, вие тук има. Шит, но почна да вали и даже. Да, бе. И маскелет. Ма то тук, например, не вали в пустинята. Шит, гаден скелет, ела тук. Скелето е Рио. Добре. О, супер, взех лък. И ще ти го дам. Не ми трябва за сега. Ела да събирам бързови дъски. Ая, дървета да си. Тук почти няма. Браз, не знам. Не знам нещо пак. Мене след малко брадвата ми ще иде на кино. Но моето те са ще иде. Те, готово, отиде. Аз съм се взема друго. Ще правим ли после градина? Моите брадва още не си отишла. А знаеш кое е най-яко? Кво? Че в пустинята никога не вали. Кво? А, да. Това е готин мест. Ако валеш, щеш да бъде кучето. Окей. Okay. Явно сега ще трябва да чупа това дърво с ръце. За жалост. Готово е. От мен като за нас, ние сме до влажно място, където вали, може се къпене. Взикам се на мозка. Брат, едно тук в Монтана ще завали и едно още в Монтана ще завали, но и тук се вали. Но откача. Все едно. Мархайте се, бе. Кво е, какво сме? Нападат ми тук зомбита, говна някакви. Още ли дойдава? Абе, дойдоха някакви тук. Лайненца. Ги изпотрепах. Ги изпотрепах. Великос. Така. Малко ще го разширим, че е малко. Шит. Брат, зиби още една брат. Имам. Окей. Две имам в мен. Значи ми трябва да ти вече. Ти къде си? Ти да... Не разочери. Вау, къщата. Ти да си направил резиденция, бе? Не. И я направи. После. Сега. Сам да се върваш да малко бреш. Защото малко сложно да... Некой изведнъж къси си направи къща, някой ще дойде ще окрадне. Защото има мазни лайненца на това свет. Ще ми вземе железото, по-ще го носи на вторично. Я га знам тя, бе. А пиеш роба беше същия. Аз ме се намилостил от циганча, ама я бе, не. О, си къв. Но крадна ти железото, нали? Не. Я го познавам това. Да. С него преди бехме първи приятели, но вече не. Защото ми украдна железото. Отдаде на вторични за 10 лева. Богаташ. Майко, за малко да падна тук в някаква дупка. Where? А, ето с врата, да бъде се строиш. Бати пък. Лас. Така, аз мисля, трябваше да направя... Трябва ли някаква брадва? Уйди с брадва. Те направихте с арест. И съм тук. Малко ще го разтрошим, че не ме има место. Добре, сега ще направим резиденция. А, ти покажи как се прави резиденция. Та тия къде не знаят да... Добре, се запомнят. Ето тук така, някъде избирате се на блокче, цъкате първо с ляв бутон, отивате в другия край на къщата. Цъкате десен.
и цъкате с десен бутон. После пишете Res Select. Чак съм забрал. Res Select Ver. Да, после майто ти. Разкарай се. О, откъде па тази дума е? Това ако го има за Res май. После Res Create. Res Fakte. Да речеме Денис. Денис. И вече Стивън не може да отваря нищо в къщата. Да, затова ме добави. Изтизвам барай. Какво каза? Добави ме. А, и тук имаше някакво замика да умра. Опа. Добре, само ще си погледна за малко скайпа. Оп, добре. Отново ли? Добре, просто ще отида на... Окей, са тук изгледи код. Тя ми трябва да въобще бъде и повече. Айде, сържи там картата и бъде. Денис, не добавя ли? Чакай бе, търса... Ходиваш. Как се добавяш? Не мога да намеря тук на спауна. За да отидете до реса, който се направи, пишете рес, тп и името на реса. Пая корио. На зомби на рейо иде тук. Рес криейт, рес тенс и инфо. Бих 3-4 пая. Има вещица, о, вещица. Вещар гаден. Вещицата нова. Айде, убих вещица. Майко зомби. Абе тия зомбите през деня ли идат, бе? И че чувкедът така прави. Па е корияла, не ми скачай. Не ми скачай. Фак, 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 бегай, бегай, бегай. Редекция за лост и в къщата, че. Тия чола лезна. Майка ти. Но той събат. Колко човек не пише. Не пише как да те добави. Гледай лета. Колко пръти. Добре, това го знам обаче. Едно купче струва 0,5 парички. Как смеете? Как смеете? Добре, нищо не разбирам. Чакай, след малко ще се... Така... Приеми ми цъплата. Саша намера имаше една дискусия, където ми бях показали как да ги добавя. Не помня точно къде дискусия беше. Помня, че беше много стара.
човек лагна ми компа. Отново ли? Направо си нямаш на идея колко е готино ти лагне компа. Знам, все пак аз съм с почти същия компа. Да знаете, събираме Милка. Има някакви шоколадчета за лаптоп. Дайте ни опаковките, къде има кода. Просто напишете кода в... Йом не знам къде. В... коментирайте, като напишете кода, нали? И ние ще си вземе лаптопа, пари. Ние ще си вземе лаптопа, ще снимаме на още по-яки игри, защото тия лаптопи са с по-голями видеокарти от нашите. А то колко гигабайта рам беше? 3 май. Не, 2. 2 рам. Сила, на моя 3, бе. Ето го. На моя 3, майко. Това ще е бъде. Но все пак е по-я... така. Windows с точка 1. Добре, това го копирах. Ето, където пише Psycho, нали, където пише Psycho, го махате без точката. Това го копирах от Skype-а. Ако вие го имате на Skype-а. Ако вие също го имате на Skype-а. Е, така се добавя. Ако искате, спрете клипа на пауза и го вижте. Я ще го запрем за дължите. И ето готово вече. Той е добавен в... И когато ви изпише flagset, няколко пъти. Йос! Значи вашия приятел е добавен в резиденцията ви. Аз съм свободен, yes. Супер. Затвори врата, че е дула навън. Нищо, че не сме направили покрива. Сега викам, дай се затвори прозорите, но покрива ни се страшил. Я не забелязвам нищо. Сима, накъде ни е покрива, бе? Я още не съм го направил, ще почнем го доправя. Право си добре, аз взема да направя покрива. Взимай кофта с вода. А ви само с къв блок е? С такъв черен. Да. Ще ни трябва много черни, аз нямам никакъв. Ми в това има малко. Сега ще взема пържолките. Сега ще направим джакузи. Хайде на бой, Стиване, до скоро. Що е ти кай се бие? То кай се бие? Не, по-тивам за дръво. То откачи. Мали! Човек, как си ходи изведнъж? Мали, вещица! А, я такова убих, спокойно. Има и зомба. Има и зомби. Зомби на рейна, но си бавен рад. Я си взем вода и си я сипвам он докъде това дойде. Силен. А, ето с намаля са пълни и от дода, бе. Okay. Да, я си хвърли от фарата на нея си. Майка ти! Бум, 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 бум. Зомбите идеи му изтръсна. Yes. Умря и ми пусна една пръчка. Благодаря ти, че ми загуби времето. Така вика, аз умря и ми пусна една пръчка. Сила. Сила. Но аз умря и ми пусна една пръчка. Чуди се, сега се чуди дали да дам IP-то на сервера в описанието. Не го дави, не го дави. Че пък защо? Обикновено миналия път клал, да. По-скоро не знам дали ти си го дава на кого. Сирочко ще се пребе, така че вярвай ми не го дава. Защо всичко да се прецапи? Обикновено много хора ще налетат в сервера и... Не да, мога... То пък... Всичко ще взема, това всякъде ще само резиденция. Не то пък много не... хора, бе. А, ми ще дуат, това не е, че... Не знам в какво имаш предвид, и аз съм съгласен. Какво? Има някакъв шанс да стане. Какво? Че не сме известни и такива. Еми да, то ние не сме. Да, ама ако някой път стане ми гледам, че зомбите бие, по-скоро ти го биеш ли? Ако по някакъв шанс ненормален станаме, айде. Сървъра ще плъзне и всичко ще спребе. Сега сървър има 10 човека. Да. Еми, натисни така. Ти ще преме на админа услуга. Ми да, то всъщност админа, ако му направим такава услуга, знаеш колко ще ни е благодарен. Ще ми е лепат стълцова. Брат, аз правим като къща на богатащи, че. Кво това е? Прозорци. От тия най-голямите като къща на богатащи. Ще правим същите. Ти ме остави, аз ще правим декорация. Не, бе, тя ще е висока къща, не така.
Колко да е висока? Две етажа. Стой. Сега ще покажам до колко да е висока. А ти как се качи? Да, стих. Ай, бе. Но тук е най-бъгавото. До това дали да го направя, до това? Стой. О, в това педал, кога ще го правя да гладен, бе. Майка ти, гадно зомби. Кога те подпали, Господ. Умри. Мри, гад. Това зомби, бе. Брателла. Да, бе, това е зомби селянин. При мен е някакъв откачалник. Бати страшен откачалник. До тебе има крипър. Умрех. Ей, майка. Да ти взема ли нещата? Не, я отивам да си ги взема. Но ти тук ли си сетнал спална, бе? Да. А, не. Взех си нещата, ама хубавото е, че крипър уби зомбита. А знаеш какво стане, ако някой скелет убие крипър? Да, печелиш плоча. Ето има един скелет. Сега трябва да ме караме някак си да убие. Не бе! Идиот, сега ще го излезем да му щупа аз на това главата. Има малко зомби и още един скелет. Бегай! Бай, патко! Бегай. Бе, това ще ми изяде, бе. Ела, бе. Кой е продупчил от стената, бе? Оба, това бех аз. Ще се не види скелета смотан. Ще ми се махнете от имота, защото аз съм давал пари за него. Мали, това малкото ще ме убие, ще ме убие. Бягай, бе. Уби ме. Да и мен това ме уби. Щеше. Сетна ли холма? Не съм, аз пиша бек. Що не го сетна, бе? Ми забравих. Окей. Не тука! Кво ти направи? Добре. Кво ти направи пак това зомби? Сега ще ходя до някакво друго място. Не се телепортна. Хоум. Оно фоко? Гледам, че имам някакъв лък и една стрела и и два кокала. Не знам за какво са кокалите. Това малкото зомби ще му щупа аз главата и сега. Що бе? Хо ти я направил горкото? Защото ако пак ме, убих го този път. Ще му се не знае и идиотчето малко. Така ще му се не знае и идиотчето малко. Ми, сега снимам. Обаче ли говориш на брат си, имам някакво такова чувство. А, да, идеално те толкова да е високо, супер. Да. Я беше прозорца. Видех го. Гаден ли? Не, хубав е. Я си мисля. Ама, чакай. Е. Стой, че пълни джакузи. Най-нагорния ред трябва да го махна. Стой, че пълним джакузите. Нали знаеш, че има джакузи? Аз можех да го направя така, че... Стивен, кой ще кажеш да се качиш при мене, бати? Измедеш една хубава такава брадичка. Една ти та, къде си? Ето нагоре. Фрали съм. Чакай, сега идвам. Чакай, ще седнем тук хома. Натя. Е, това нещо не е франа. Нати една обава, брат. Ще стана за нещо. Но по много убава братва. Но там е най-убавата. Майко, дойде зомби у къщата. Брат, дойде зомби у къщата. Разкарай ми се от имота, копеле. Майко, тия съседи са много бесни, бе. Тия съседи са много откачени, нещо. Тук отзад има едно. Майка му. Тия селяни много се нервират нещо. Какво сме и направили? Майко, трябва да се нарани. Е, па знаеш къде е хладилника? Ние не имаме хладилник. Добре, знаеш къде е честа. Не знам. Ами я имам месо.
Но я... Я работил в мясокомбината. Я им поржой. Я работил в мясокомбината, я не знаю. Работаем. Ты че на все работе уехал? После ще взема да махна аз агрите. Що е? Не ме кефи така. Кое? Събли къщата. Що е? Не знам. Що е, яко? То това май е някой от... Мале, някакъв беше убит току-що. Да, и да. Но съм май двама, да. Некъв крейпър ме е пречекал отзада, е. Зади вратата. Аз мисля да спирам клипа. Окей. Okay. Ама само да довърши на къщата. О-о-о-о! Това клип ще е половин час. Добре, ами... Това беше от, но... Чакай, ела тук при мен. Еса, къде е? Ела пред къщата, тук пред джакузи. Пред... Джакузи. Така. О, убава! Аре бе, върни се. И на къде гляда? Сега ще направя една снимка, чакай. Гледай ме към слънцето, ни запари очите. И това беше от нас. Ще се видим във втори епизод.